Оказва се, че една от най-любимите закуски на българите, а именно милинките, е традиционна най-вече за източна България. Затова най-често може да ги срещнете като сливенски милинки, като ямболски милинки. Всъщност тази закуска се приготвя из цяла България, но навсякъде я приготвят по различен начин. Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня, аз съм Ани, а в днешното видео ще ви покажа как да си приготвите по най-бързият и лесен начин милинки и нещо, което е най-важно за тях, независимо къде по България сте ги опитвали, да бъдат меки, въздушни и пухкави. Тук наистина не може да става въпрос по никакъв начин за традиционна милинка, оригинална рецепта или каквото е да е било. Най-често в Сливенския край, Ямболския, наистина в източна България, може да ги срещнете сервирани с пудра захар, нещо, което е много традиционно, или пък хрупкава заливка. Страхотно. Но в някои краища на България, например в София, както и аз доста така израснала съм с този тип закуска, е милинка с сиренце и с яйчена заливка. Имам такава рецепта в канала, така че може да потърсите, ако харесвате и този вариант. Днес искам да направя нещо, което сливенци много се борят за него, а именно милинки, приготвени с пудра захар и с хрупкава заливка. Така че няма да губим време, директно започваме с рецептата. Тук съм си приготвила една голяма купа, в която първо ще си активирам маята. Това, което ще направя този път, е тестото да втаса само веднъж, т.е. преди печене, защото наистина искам да бъде бърза, лесна, такава закуска, която всеки да си приготви от дома. Затова и ще активирам маята, за да може след това при втасването нещата много по-бързичко да се случват и наистина да си приготвяте тази любима закуска у дома. Ще използвам брашно екстра, може да използвате и класическо такова, но аз лично предпочитам, когато работя с такъв тип рецепти, общо взето тестени изделия, по-специални, както в случая имаме мляко и яйце, едно яйце, не са яйца. Но да, по-обогатени питки, погачи, винаги си ползвам брашно екстра, но както казвам, може да използвате и класическото брашно. Така, започваме с активацията на маята. За целта тук съм си стоплила 300 мл прясно мляко. Много внимавайте с прясното мляко, по-скоро с неговата температура. Трябва да бъде много леко затоплено. В една голяма купа, както казах, си изсипвам 300 мл прясно мляко. Сега към прясното мляко добавям и маята. 7 грама суха мая ще използвам. Трябва да подхрана малко и дрождите, затова ще добавя една супена лъжица захар. Разбърквам с силиконова шпатула, може да разбъркате и с дървена бъркалка. Трябва добре да се разтвори захарта и маята. Така, вече добре мисля, че си разтворих маята с захарта. Така че ще добавя една супена лъжица брашно. Ето така. Ще разбъркам така, че да се разтвори добре и брашното. След което ще покрия с кърпа и оставя за около 10-15 минутки на топло, докато шупне маята. Ще се радвам да ми напишете от кой град сте и на вас по какъв начин са ви познати милинките, именно с пудра захар или с сирене. Докато маята шупва, аз няма да губя време, ще си подготвя останалите съставки, а именно ще си щупа едно яйце. Време да си премеря и брашното, пускам си везната. Ще отмеря 500 грама. Сега към брашното ще добавя една чайна лъжица сол.
Ето я вече и маята, която е шупнала. Не знам дали може да чуете един много характерен шумящ звук. Ще видите, че има доста балончета образувани отгоре. Хубаво ще разбърквам преди това. Сега към шупналата мая ще си прибавя една супена лъжица олио. Едно цяло яйце. Ще разбъркам отново сместа, за да разбия яйцето. Сега това, което ще направя е бавно и постепенно да започна да си прибавям от брашното. Знаете, в моите рецепти не обичам точният грамаж на брашното, защото винаги можем някъде малко да мърда. Зависи колко ви е голямо яйцето. Ето, например, моето яйце беше по-малко. Вашето яйце, ако е по-голямо, може да поеме по-голямо количество брашно. И най-добре е сами да почувствате брашното. Така и ще се научите наистина да месите. Така че бавно постепенно си добавям брашното, докато замеся едно хубаво, меко, еластично тесто. Да започваме заедно. Брашна малко плота и изсипвам тестото. Когато вече тестото започна да се оформя, е добра идея да си измиете ръцете, за да не ви бъдат лепкави, защото така тестото постоянно ще ви залепва. Сега, след като вече ми е готово тестото, ще добавя една супена лъжица. Аз много я добавям. С която ще доумеся самото тесто. Вижте какво хубаво тесто се получи. Изключително мекичко. Не оставя следи. Ето. А сега е време да го измерим. Знаете, че традиционното за милинките, независимо от кой район, това, че са много малки топченца, така че е хубаво, ако искате да ви бъдат равномерни, то да си ги измерите. Ако не, просто може да оформите едно и всички останали топчета да гледате да бъдат, доколкото е възможно, със същият размер. Моето тесто тежи 989 грама. Което означава, че ще направя 36 топчета от по 27 грама и половина или 28 грама. Всяко едно топче. Ето ги вече и претеглените топчици, къщета по-скоро. Вижте колко са сладки, буквално като едно малко залъче. Разбира се, ако не ви се занимава, може да ги направите и малко по-голями, не е това проблем. В една купичка съм си приготвила малко мазнина, в случая олио, за да мога по-лесно да си оформя и топчиците. Имате няколко варианта за оформяне. Сега ще ви покажа и първият. Междувременно си приготвих и една тава с диаметър 30 см, която вече съм застъвала с кухненска хартия за печене. Сега намазнявам си ръцете, взимам първото топче и единият вариант е просто ето по този начин. Хубаво го намазнете и по този начин просто да придърпате краищата, да ги прищипате отдолу и това е оформянето. Който и вариант да изберете, аз даже понякога миксирам и двата варианта, винаги са, и двата са лесни. Взимам другото топче, сега ще ви покажа и другият модел. Просто слагате топчето на плота и парзаляте между малкият пръст и палеца. Ето по този начин, с въртеливи движения. И то се приглажда. В случая топченцата са малко по-малки. И малко по-трудно може би става, но не знам. Опитайте и двата варианта и просто който ви е по-удобен, не го направете. Може би смятам, че ще ви бъде по-удобно с
ръце просто да си придърпате краищата и да прищипете. Идеята е такова хубаво, гладко топче да получи. Ами може вече да започнем да си ги слагаме и в тавата, като топчетата се слагат едно до друго. Ето как изглеждат вече и всички наредени милинки. Едва и не по-малко важната част, а именно втасването на нашата вкусна милинка. Няма какво да се лъжим, най-вкусното тесто става, когато бавно втасвам. Т.е. бавно ферментира на стайна температура, 2-3 часа, зависи от температурата в помещението да си втаса. В случая ние бързаме, те пак ще станат много вкусни, така че ще си ги сложа да втасат в фурната. Какво правя аз? Отварям фурната, слагам вътре милинките, затварям я, пускам на 50 градуса фурната, след като загрее фурната я изключвам и така оставям милинките вътре да си втасват. Задължително ги покривам и с кърпа, за да не изсъхват. Понеже тестото сега ще ни втаса за първи път, трябва много добре да втаса. Трябва 2-3 пъти много да увеличат обема си, да станат хубави, пухкави и готови за печене. Направо сега ми да ги нападна, страхотно изглеждат. Тук съм си приготвила 2 супени лъжици галета, а тук вече съм си разтопила 75 грама масло. Сега маслото ще прибавя към галетата, тъй като това ни е заливката за милинките. Може да си пуснете вече в фурната да ви загрява на 180 градуса, като ще пека на най-ниското ниво във фурната за около 50 минути или до готовност. Сега смесваме маслото с галетата. Разбърквам добре галетата и маслото. Може да, ако нямате галета, може да добавите и най-обикновено бяло брашно, може да използвате и царевично брашно, но честно казано, аз предпочитам с галета. Става наистина много хрупкава и хубава коричка. Само вижте тези пухкави топченца. Сега внимателно ще ги намажа с маслото. По принцип може да използвате и олио, не е задължително да бъде масло, но с масло просто е наистина вълшебно, така че ви съветвам да използвате масло. Просто аромата, който ще се носи от вашата кухня е наистина приказен. Фурната вече ми е загряла, така че слагам да се пекат. Тържествено ви показвам и вече напълно охладените милинки. Само вижте как изглежда. Цялата ми кухня е на масло. Просто са вълшебни, изключително хрупкави. Време да ги опитаме. Напишете ми в коментарите сирене или пудър захар. Приготвила съм си и двете неща. Дори една купичка кисело мляко, защото българските закуски сякаш всяка една трябва да се сервира с кисело мляко или айрян, но аз обещах, че ще с пудра захар, така че ще напудра с пудра захар моята милинка, но очаквам вашите коментари с сирене или с пудра захар. Напишете ми от кой край сте и как ги приготвяте вие. Наистина ще ми бъде интересно да науча, пък смятам и на останалите зрители. Готови ли сте? Знаете какво предстои, именно да ги разчупим и да видите как са се получили и отвътре. Трябва да има доказателство, трябва да има стимул защо да ги приготвите, а вярвайте ми, има защо. Нека да видим заедно. Скъпи приятели, това днес набързичко забъркахме в приказна кухня с Ани и надявам се наистина да ви била от полза тази рецепта и да ви е харесала. Ако е така, дайте знак като харесате този видеоклип, напишете ми коментар и споделите с вашите приятели в социалните мрежи и така помагате много на канала да се развива. Аз оставам да похапвам, казвам ви чао и до следващото вкусно и все така ароматно видео.
старо